11 рожден ден. Ти на колко си години? 18 почти. And it's bad for you, know that shit hurt when you think about it. I can't love you like the way you love me, and it's bad for you, know that shit hurt when you think about it. Know it gets worse, why you keep around me? Know that shit hurt when you think about it. I can't love you like the way you... Извинявай, ще можеш ли да ми помогнеш? Че не мога да си ползвам едната ръка. Ще може ли да ми напишеш нещо само? Която страница отвориш, то няма много голямо значение. Да, само малко ми е надолу така, ама... знам, ще ти диктувам. Знам, че мина много време. Няма нищо. Аз никак не мога. Но почна да ми липсваш. Нямам търпение отново. Да се прибереш в България. И отново да се видим. На нашето място. Можете само малко. Нямам търпение. Сега тук идва малко странната част. Да вкуся твоите устни. Честит. Единайсти рожден ден. Мерси. Благодаря. Благодаря много. Чачо. Благодаря. Единайсти рожден ден. Извинете, ще ми напишете ли нещо, защото пиша много грозно и няма да стане. Да ми напишете нещо, защото аз пиша много грозно. Ми една бележка. Да кажем любовна, защото малко сгафих. Не, да. Защо? Да, ма някъде е позел от мене. Все. Спокойно. Спокойно вижте. То моите не се разбира. Не, вяра. Защо? Добре тогава. Здравейте, ще ми напишете ли едно писмо, защото аз пиша много грозно ми. Ами, и аз пиша го. Няма нищо сега. Аз буквално много по-грозно пиша аз. Буквално търся от половин час, ще ми се измърка крак. Как? Търсях хора и те никой не иска да ми напиша. Колко писмо? Малко е засрамващо, че ако почнете тогава. Ама нямам времето. Изпуснах автобус. Колко време? Малко ще тръгвам. Добре тогава. Оставам. Добре, мерси. Извинете, можете ли да ми помогнете? Стига да мога. Ръката ми е с изкълчен пръст и не мога да пиша. Може ли да ми помогнете за бързо? За 4-5 изречения.
Искам да напиша една бележка, но ръката ми е с скълчен пръст и не мога да пиша, от съм левичар. Моля, помогнете за бързо. Ще попълня моите отчети. Благодаря ви много. Там читала кучетата. Няма нищо. Дай да видим какво искаш сега. Какво да ти напиша? Ще не е тук, нали може? Може. По принцип това е писмо за едно момиче и за това да кажа. Да, да се. Здравей. Нали? Защото понеже тя не е от България. Здравей. Съжалявам. Не. Съжалявам, че провалих нещата. Защо да може? Отчасти бях и аз виновен. Така ли? Колкото може сега, то малко, защото аз 5 пъти питах някой, ама то никой се вика, че имат гърдане на подписа. Не ти вярвам. Нещата между нас. Какво направи тя, че се сърди? Бяхме се скарали там и си бях писал на друго момиче и тя тогава много ми се разсърди. Че провалих нещата между нас. Това написахте ли го? Да. Бих искал отново да сме заедно. Нямам търпение. Как е много? Да? Отново да се прибереш. В България. Къде е тя? В Германия отиде за няколко месеца. Като се прибереш. Когато се прибере? Добре. Съм ти подготвил изненада. За рождения ден. Честит 11 рожден ден. Ой, тя ма не каза. Какво да се прави? Ти на колко си години? 18 почти. Благодаря. Няма ли да пишем Собич? Айде, кой? Мисля, после да го напиша. Добре. Ай, Собич Станислав. айде, Станиславе. Благодаря ви много. Повядай. Много благодаря. Желая с късмет. Мерси и на вас. Чао, чао, благодаря. Ай, отварям. Брат, Чакай. това не е добро за летено. Чакай. Отваря. Ай, късай направо котията, после се фърляш. Много ме харесва. Чакай, седна до теб. Ама не го пътува. Да. Надикни. Опа, какво е това, бе? Цена, видях цена само. То с пълна цената. Да. Опа, какво беше това, бе? Чакай. Какво беше това, бе, брат? Само да. Чакай. Какво беше това, бе? Няма Осради да се, са бе? обувки, това че... Що, бе? Трябва да видим Що, какво бе? е. То да някак са Нещо е в кутията, брат. Да, има нещо в кутията, няма този. Не е само кутия, брат. Опа, какво е това, бе? Само не са обувки. Какво е това, бе, брат? Какво е това, бе? Това само... Какво е това, бе? Знам какво е това, брат. Какво е това, бе? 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 Какво е това, такова? Какво е това, бе? Какво е това, бе? Брат, аз се знаех. Какво е това, бе? Ай, твърли кутията и си ходи. Айде, бе. Не може?
for you, know that shit hurt when you think about it. I can't love you like the way you love me, and it's bad for you, know that shit hurt when you think about it. Know it gets worse, why you keep around